Как оценяваш до момента представянето на Славия в първенството? Слабо представяне, просто зал да ходим на срещите и нямам думи просто. Ами как да го оценявам? От шампионската титла от 96-та година едно и също. Кретаме, есента добре, трупаме точки, пролета или ги даваме под масата и аз вече не мога да се обясня за. Трагично. Радвам се днеска все пак, че нарушихме правилото 2 на 1 да падаме последните 2-3 кръга. Днес играхме значително по-добре и в спрямо Перник и спрямо Стара Загора. Аз още и преди подготовката твърдях, че ние през първенството нямаме шансове да влезнем в петицата. Не са само спортно-технически нещата и просто нямаше как да стане. Това е истината, въпреки че имахме много сериозни шансове на фона на точките, които изпускаме тук. Ами явно има нещо, което им пречи, защото основни футболисти, които играеха много добре, като Дани Пеев особено, виждате в какъв тотален спад на формата е. Не може един Илийката само да играе от първата до последната минута. Наистина той прави единственото смислено нещо в отбора и до някъде и Георги Христов метала. Това е. Наистина може би има някакъв психологически срив. Не знам на какво се дължи това нещо. Как си го обясняваш? Дали има някакъв психологически момент, тъй като вече трети матч са без победа? Еми, не знам вече и аз защо ходя на матчовете. Просто изключително слаби са. Ами, какъв психологически момент? Това значи пролета или пролет на умора, или нещо става, което не достига до феновете. Под масата си играе пролета. Това е. Слави от 15 години играе под масата. Това да ти кажа, изпуснахме първенството, това е. Сега надеждата ни е единствено купата. Как ще коментираш ситуацията в първенството? 8 точки при нас за Литекс пред втория Левски. Предполагам, че Литекс са шампиони. Ние 7-8-100, както винаги. Определено Литекс ще стане шампион. А вече как ще стане и какъв шампион ще бъде, дали е достоен или не, нашия отговор, това не е шампиона на България. Това са даденостите в момента. Литекс със сигурност ще стане шампион, защото се вижда как се играт на мачовете на Литекс, съдиите. Всичко преопределено. Гриша Ганчев си е послал човека. Ще отиде в Евротурнирите, там ще дойдат такива като Жилина, Бате Борисов и се виждат къде е стигнал българския футбол. До къде е стигнал? До къде е стигнал ни? Под дъното сме дали. Хората в Япония ги удари цунамито, но май нас ни удари повече в футбол. Цунами, трусове в българския футбол. Това е. В този наш футбол би следвало вече да има някаква кардинална промяна, защото виждате какво става. Аз сега очаквам и голямо разочарование от Швейцария на българския национален отбор. Ще питате до какво ниво е стигнал българския футбол. До подкипърско ниво е стигнал българския футбол. Подкипърско ниво. Вие оттам нататък сте свет. Задавайте въпроса къде е българския футбол. Тази седмица станахме свидетели на нещо, което не се беше случило. 6 клуба в някаква форма на протест. Днес може би няма да има матчи в Каварна. Защо то нищо не да се промени? Това просто е глупост. Как може пирни 10 минути след началото на матча да излизат? Това само в България може да се види. Да се промени с бойкот? Не. То е Борислав Михайлов. Въобще не го интересува за бойкоти, за фенове и така. Нищо няма да се промени. Сега Пирин, аз не виждам Пирин. Кой е виновен на Пирин? Общината им направи стадиона. Прекрасен терен. Какъв им е проблема на Пирин? Сега за какво протестират те? Това не мога да разберем. А за матча с Ловеч? Да отида да протестират пред футболния съюз, ако мисля, че са ощетени. Благодаря ти, виж, те водиш, дай ти един той интервю. Добре, благодаря. Различно. Мъгли ли сте?